Кой е най-големият ти страх? Най-големият ми страх? Не знам, ако е нещо... Обикновено май не харесвам, а не би го нарекла страх. Мишки, прилепи, но... Еми, страх си е. Но може би най-големия ми страх за мен, за близките ми, здравето. Здравето. Да, да не се случи нещо лошо. Важно ли е за теб първото впечатление? Да, защото никога не ме е подвеждало до сега. Общо взето. Браво, бе, аз никога не оценявам. Сензитивна съм и затова ми е важно. Вярваш ли в конспиративни теории и НЛО? Да, вярвам. Някои от тях вече не са и конспиративни. Те вече не са, да, те се случват. Какво е луксът според теб? Луксът? Да можеш да си позволиш да прекараш време, което искаш да е свободно с хора, с които обичаш и да не мислиш за други неща. За нищо друго. Кога плака за последно и за какво? Наскоро за две неща плаках. Едното, докато четях една книга. Коя? Последната. Аз още броя дните на Георги Бърдаров. Подари ми моята приятелка Лора Инджова. Прочетах я на един дъх и плаках наистина на тази книга. Много е силна. И другото, за което плаках, помагам на едни болни дечица от над 15 години и скоро ги преместиха в друг град. Бяха в София. И се запознах с директорката, защото много е важно за мен да познавам така хората, с които работя в тази посока. Един изключителен човек, който до такава степен ме разчувства, че плаках докато имах среща с нея и след това плаках докато се прибирах към София. Видях, че има все още всеотдайни хора, които приемат професията си за по-важна от личния си живот. Коя е последната книга, която прочете, ма ти вече ми отговори на този въпрос. И последния въпрос е, имаш ли мото, девиз или цитат, който следваш? Май нямам, но се старая винаги така честичко да си повтарям една сентенция, че животът е това, което ни се случва, докато правим планове за бъдещето. Да, и искаме да размеем Господ. Да. Добре, Танче, много ти благодаря за този изключително приятен разговор, който проведахме с теб.